да представя хората, които участват в моя клип. Между другото, аз съм Госфрон. Това е някой може... Ако го напишете Той Михайло, ще го откриете. Това е... преди малко ще Ще правим челендж, в който пием това тук, което е разбъркано яйце. И не шираме всеки, за да стане гаден. Естествено ще избираме нещо от нас. Извинете, че не виждате много добре, но... Това се прави. Играем камък на хартия, кой ще е първи, кой ще е втори, кой ще е... Първият челендж ще да изпием малко от това. Не, да го направим. Колко ще се чешува? Значи, играем камък на хартия, който излезне пръв, той е трети. Хайде, да. Камък, ножица, хартия, раз, два, три. Раз, два, три. Камък, ножица, хартия, раз, два, три. Всичко. Камък, ножица, хартия, раз, два, три. Раз, два, три. Всичко. Раз, два, три. Три. Раз, два, три. Ще спрем на пауза и просто ще продължим клипа, когато сме почти готови. И после хора разбрахме. Аз съм първи. Аз съм втори. Аз съм трети. Сега. Аз пръв се избирам да сложа в това. Ето в това. Избирам да сложа малко лимон, така да се колко е голям. Какво правиш? Омале. И така трябва да имам коя ще доброволен да бъде. Да бъде бубна. Не такова. Сега втория Любо. Любо, избери си нещо, аз да го пускаш. Можеш тук, моя постъпи. Понеже днес е Хелуин, можеш да слагаме и бомбони. Сол ли ще слагаш? Не ми пипай кепщето. Не ми пипай кепщето. Айде, може да слагаш. Сол ли ще слагаш? Ще ви е вкусно. Ти не слагаш нищо. Сложи, ама много да стане гадно. Не, приятно. Ти не слагаш нищо. Доброволен се да разбърка. Ако обичай сега. Аз БГ ще трябва да изберем. Може и постъчите, ако искаш да сложиш. Който му се паднеш. Чакайте нещо, ако тя мивката е близо до нея. Аз това няма да пия. Не, няма да го пия. Всички ще пия. Чакайте да скъпват, не малко шум. Аз няма да пия. Ако без да имат нещо, аз ви скипаме. Добре, сега аз ще сложа малко така за вкус. Не, бомбона ще го пия. Ще стигли бомба. Не, дай да просто по един път да ми е. Не, да ви е. Айде, да сложа малко. Да ви излезе по-зато на вкус. Не, това е видеото, което ми е първо и така се надявам поне 10 абоната да съберат към него. Да, сори, не сме професионалисти, но това ще го направим за вас. Повярвайте, има паркет шумка вътре. Ма аз БГ, ако не пиеш... Ето го паркето шумка, така да се каже. Ако не пиеш, ще трябва да правиш предизвикателство. И така хора, готови сме с връзка. Пръвте са вас, вижте просто. Яйце. Лимон и шумка. И сол. Има вкус на пиле и лимон. Това така хора ще спи. Извинете, забрах ми сега. Започва най-лошото. Да се надяваме да има вкус на крупа на пиле и лимон. Как нарише. Ама колко трябва да изпиеме от него? Една група. Добре. Помисли се, че ще му трябва от думичка. Може ли да си пръв? Хора, се налага да съм първото. Мале! Добре. Добре, чакай се. Я ме снимай да съм си при мамката.
Иво, я ме снимай, да съм си примиката. О, баски, гадо, Хора. добре, отиди там да снимаш. Ай, пиви! Ой, слезе! Смело, надигни! Хора, това беше от мен. Не, това беше от теб. Чакай. Първо да обясним за вкуса. Господина, как е? Вкуса е на прокиснало лимон, на прокиснал лимон, да, И кисело мляко. и кисело мляко. И нещо... Кесъм. Не, като се родят животните, нали имат нещо като желе по тях, едно като дед ги обгръща. Такова. Така че... Хора, според мен и това от клипа. Довиждане, другия път Госпрон ще се съжалява доста, че ни накара да правим това. Това беше всичко, да? Довиждане. До скоро.